Този път 55-годишна жена беше заловена пияна и без книжка, след като катастрофира леко в столичния квартал Младост. Какво пи? Мастика, водка, бира. Съжаляваш ли за постъпката си? Не. Не? Това беше готиното изпитание. Бум! Съседната кола. С какво се занимаваш? 3-4 години детска учителка, нищо повече. Това добър пример ли е за децата? Не. За това вече не се занимавам. Ти от кога не си детска учителка? Абе, аз. Както говорим за случилото се и дали съжалява, изведнъж Катя става и започва да буйства, явно все още под влиянието на алкохола. Я ме пусни веднага, или ще ви набием всичките. Но няма да ни биеш. Няма да ми сложиш никакви белезници. Седи тук ми. Отивам си. Полицията успява да я усмири и прибере патрулката. Отваряй колата, си сваля белезници.